Gartner този инструмент Business Wizard е на практика една драматична промяна в начина на работа, в начина на подхода към съдържанието и достъпа до съдържанието. Това е една логическа стъпка, продължение на трансформацията от тези от вас, които са ползвали Gartner, знаят класическия Gartner.com и организацията на съдържание в него. В последните години започна едно преминаване към така наречения MyGartner, т.е. преминаване не само в интерфейса, ами и в начина на понасяне на съдържанията, тъй като очевидно това е медията, по която най-вече достигате до съдържанието, до ресърчите и анализите на Gartner. Преминаването от класическия Gartner.com към MyGartner, както се разбира от името, навежда на мисълта, че това е, вие получавате едно персонализирано съдържание, може да променяте това, което виждате във вашата страница, може да добавяте, да махате, да местите различни елементи, къде и по какъв начин да се виждат, но най-вече и това, което е основното, вие може да дефинирате начина и времето на получаване на различната информация.